Гложинският манастир се намира на 3 км от село Гложене и на 16 км северо-западно от Тетевен. Мястото е невероятно, но имайте предвид, че пътят е много тесен и две коли не могат да се разминат, още повече в такава зима. Повярвайте ми, заслужава си. Този манастир е единственият манастир в България, разположен върху скала. Той наподобява средновековна крепост. Манастирът е построен през далечната 1224 година от киевския княз Георгий Глош, идващ от Южна Русия. Той построява манастира над мястото, където се заселва, село Гложене. Името на манастира е Свети Георги Победоносец. Манастира е запазил първоначалния си облик след трите земетресения, които е преживял. Църквата е построена през 1931 година. От старите градежи е запазен тунела Просеченик, което означава скала, която е пресечена, през която влязах преди малко. Монах Панкратий, вие със сигурност сте вещ човек. Разкажете ми нещо повече за манастира. Колкото мога, ще се опитам. Гложинската света обител свети великомъченик Георги Победоносец е възникнал в началото на 13 век и е свързана с царската фамилия на Асеновци. По тези земи навръх Рамели с най-високия, който е с най-висока надморска височина 1196 метра и половина, две пастирчета намират чудотворната икона на Свети Георги Победоносец, само ето тази част, със сребърния обков. Тази сребърна рамка е допълнително правена на 1835 година и житията на Свети Георги вече за да се обособи, нали, в композиция в цялостен вид храмовата икона на манастира. Останалите икони са рисувани по-късно. Те са от представители на Самоковската живописна школа. То се личи по самия стил. Иконостаса се е запазила автентично от 14 век. Царските двери, това е трипластова резба на изкусни майстори, резбари, включително и всичко това, което тези на резбовани колони, иконостаса, слава Богу, е запазен още от първата автентична църква, която е съградил княз Глош. И с вяра, с упование, преодолявайки много трудности, изсичайки тази скала на ръка, за да има достъп до вътрешната част, където е съграден манастирския комплекс. Значи преди главната порта, тези две скали, между които минава пътя, това е било цяла скала, която е изсечена на ръка, това е просеченик. Каменният тунел, по който се влиза от външната част във вътрешната, това е римски параболичен свод. Той е смисъл. Камъница така редени и вързвани един към други, че накрая се пускат два провъгълни ключови, които за ключовите държат целия свод. И това е било не само тунел, и отбранително съоръжение, защото ако един от тези два ключови камъни, които държат целия свод, се извадят или се избият, всичко това се срута върху главите на неприятелите, които евентуално ако искат да проникнат, нали, от външната част във вътрешната част на манастирския комплекс.